Да, здравейте, уважаеми зрители, аз съм Давид Спартан, a.k.a. Digital 191 и сега играем Legit, ще отидем на Minigames. Да, това няма да пускам. Отивам на Minigames и повечето ще играят ето така, за да има хем по-малък лаг и е по-интересно. И така. Да, сега... Спрям малко на пауза, като решим кой клип, в коя игра да играем. Аз няма спирам на пауза. Човек, спра на пауза, докато решим. Не, сега ще взема един часовник, ще реша на момента на коя ми се играе. На мен ако не ми се играе ние. Ще решим. Така е, паркур, ексън, хайден си, пейнтбол, скайлар... Ами, трябва да започвам първо. така... Аре Survival Games. Аре Марио Карт. Аре първо Survival Games. Добре. Първа или втора? Трета арена. Къде е то, бе? Арената е в игра. Значи някаква много малка игричка. Добре. Аз ще правя малко на пауза, докато пак решим. Аз няма да спирам. Аре един сплег. Плати, бе. Сплег. Трябва да се рейс на Майнкрафт. То ще има... Сплив, аре сплив. Трябва да се рейс на Майнкрафт, не? Да. Его чентирам. Его сплив. Да, той сплег тук. Сплив инфо. Да, забележите екрана като натисна, така е по-тъмно, така е по-светло. По-тъмно, по-светло. Какво е? По-тъмно. По-светло. По-тъмно, по-светло. Да, това е уникално. За първи път го забелязвам. Така, сега ще го изчакаме. Аре? Изведен сплив. Добре. Не, човек. Сега няма да снимам, не ми се снимам. Добре, аз снимам. Сплейк ли? Сплив, да. Ако ми се оправя лага, ще снимам. Ще продължа клипа. Коя арена? Ами, едно, две или три? Решавай. 3 за късмет. Добре, давай трета. Как се играе той? То няма хора. Натисни това, натисни... Айде. 3, 2, 1. Така, отново сме тук, оправим се ляга и играем сплит ли какво беше. Да. За първи път го играя. Тук е като TNT руна. Ой, много ми темен екрана, не виждам кое е... човек? Така да се ли чупи, бе? Не, бе, гледа се само. Нищо бягане. Аз чупех. Ама аз... Не ме закачаме пред себе си. Аре на Survival Games. Трета арена. Аре тия хората чакат вече, всеки момент значи свърши. Аре още една такова. Аз съм първи на лейна. Yes. Ма, какво е? Аз кой съм? Натисни го. Четвърти. Аз съм първи. Аз давно не съм играл този сървър. И ще ме извините, че, нали... Шоп. Ти на колко чинка си, бе? Как всеки път съм, бе? Колко? 2. Аз съм на... Също. Пех на 4. Аз правя 20, фъпа съм максимум. Не знам защо. Много ще ми се чуе. И сега колко си 20 пъпса, нали? А? Ами колкото на 20 пъпса много ще си чуе човек.
Те са ти 20 часа. Айде, въпсът дете се забива. Да. Аз сега го карам на 11, ма кара сега. 20 и по 20 се забива. С колко часа сега го караш? 11. Колко? 11. Аз сега 22. 21. Що като съм тук и толкова ми малко по-късото, като почна игра ми става по-голям. Сега съм 19, 20 фрейма, 19. Опс. 24. Човек, кога ще свършват тия, бе? Я ги имам. Мер да направим една пауза, докато такова. Ами, аре да играем нещо. Мер една пауза, но направим направо. Аре, човек. Аре, сумо. Ай. Клик. Те играят. Аре пак той, дето играхме преди малко. Не, бе. Аре, да сплек. Сплек, то не ти трябва 12 човека. Коя арена? Да, 2. Коя? 2. 12 човека ли? Абе, бе. Така. Survival Games. Тръгнаха ли? Еми, сега ще ти кажа. Вече съм второ записан. Не, бе, ти си в друга арена, бе. Вече съм трети. Аз съм с първи. Чакай, я ела тук. Тук in-game. Абе. На тебе лаги ли че? Не Ала? знам, 10 FPS съм. Какво? 10 FPS съм. И Чай, лаги как ли? е in-game, като е 0, максимум най-малко 4 човека ще тръгне. Не знам. Пък е в игра. Да не отзади 24 дето играят. Не играят 4... Не, това колко човека Ето е, виж играят XX... Не, бе, това са победители, че бе, това са... XX Керх и Мистер Ракон. Не, бе, човек, това са победители, че бе. Победители за... Това за най-малко време са победили. Еми ето е, тук е 4 пака е. Тук и на двете и 4. This is Mitchell. Тук и на двете и 4, защото това 4 човека им трябва да започнат. 4 човека играят сега, по други 4... Другото 4 толкова човека трябва, че да тръгне играта. Не бе. Да, бе. Втората четворка е, че трябва 4 човека, че да започне играта. Пък Не знам, не се го обяснявам, дори не искам. Човек пък 20 е, че това... Ти знаеш, просто максимум. пишете в коментарите какво е това, аз не знам. Човек 20 е, че могат максимум 20 човека да влязат. Просто не го играете нещо много. И затова ви пишете в коментарите. Човек в един сървър имаше Hunger Games и Survival Какво е Games. това? Финишинг. Свършва ето и, нали? Арена 2. Ами да бе, финишинг. 0,7. 0%. Абе, това е някаква буква, бък. Тук има ли това? Survival Games. Не това Survival Games, но Hunger Games. Бе, то Survival Games Hunger Да, Games. ма в един сървър имаше и двете. Не, няма. Да, ма, защото в един сървър имаше и двете. The Grief. Кой е то? Той не работи. Да. И какво са прави? Ай, тинтирам. Не се. Арена 3. Чакай де. Инцидент, Аз бягам, видите. Арена 2 ли? 3, бе. Абе, аз какво натиснах, бе, човек? И какво стана? Тинтиран, арена 3. Готово, сега. Бягай, бе. Тинтирам. 30 пъти се извадих. И аз съм държа го. Аз го направя. То не е в описа в фрейма. То е едно и също. Тук отдолу имаш ли да? Да. Да, не мога винете, не съм много добър в тия работи.
Майко, спрем. То мога. Аз съм на долния етаж, да, с тия птицове. Ой! Умрях. О, я сподих. Айде още едно. Ай. Чакай! Сега ще вляза, само искам да ида. О, влезе още един. Добре, ево. Арена 3, нали? Да. Ти То бягай. с лопата. И аз искам. Дай ми лопатата, бе. Грозник. Айде да бягаме. Да, чакай, аз както бях на най-горното купче и изведнъж падна. Умри, бе. Оп, нарочно скачам пред него. Дали падна? Не. Ти може да сме още на първи етаж? Аз съм Лак. долу. Ще бягат от мене. Не дей бягат от мене. Ой! О, мъгъл! Върна ма назад и умрях. И аз умря. Спечелих. Айде още едно. Не, чакай. Искам да видя колко става. Още един. Финиш! Тука бе! Арена. Тука бе, ма умник! Ингейм. Айде още една Не, центира. не се грае повече. Айде Марио Карт. Айде. Айде, коя арена? 3. Формула 1. Формула 1. Искате ли? Не Да, искам. да, трябва е по-яко с него. Бъде, не искам. Всяко? Еми, стана тежко така. Всеки път съм спознала. На коя страна трябва да тръгнем? Напред, нали? Пардон. Вот първен. После някой се нарича аз. Ти са тя дет матикатве. Аз ги пускам, бе. Някакви сини. Ба спаята. Готино ли сте кърпата? Също е. Той ти дет матика? Ти съм аз, не да ги пускам. Какво забил е? Колко било? Къде е забил? Не можа го взема. Заби ми. А защо пишеш с първи, бе? Не, бе. Вече не си. Да, сега. Кой ти дет ма спира, бе? Тока спрете един на много силно, бе. Човек, гадно е. Пусна на. Аз съм в... Човек, черен екран, бе. Аз съм в небето. На мен ми е черен екрана. Аз съм в небето, ми е черен и виждам луната. Рескам се. Аз написах се работи, не? Аз написах се работи. И какво стана? Пусна ли те? Не. Аз резнах. Вече съм... 30 фрейма извадих на спала. Не мога вляза в минигейма. Свята, влязах. Стартинг! Влязах. Кое бе? В арена 3 на Survival Games. Аре, чакайте ме! Gaming starting in 10, 5, 4, 3, 2, 1. Влязах! Go! Аз бягам пък. За вас не знам. Някъде се срещам. Аз бягам, немайте да Добре, аз взимам майта ми за двамата, не? Да знаеш. Чест. Готово. Накъде тръгна? Не някъде. Така. Помогна на Call of Duty съм.
Умри, бе. Умяр. Имаш ли меч? Да, и се бие срещу един. О, убил. А? Какъв ти е меча? Дървен. О, машкам ги. Не спална ли си? Да. Идвам с дървен и аз. Добре. Има ли тука? Искаш ли броня? Броня. Кожени са, нали? Айде да търсим. Аз не да взема. Кожени ли имаш? Чакай, ще правя клипа. Що е? Ох, бе! Трябва да спечеля. Не, бе, не ти е, бе! Чакай, рейскам. Еми аз спечелях. Аз рейснах Майнкрафта. Аз те убих. Не, аз рейснах Майнкрафта. Айде, влизай. Чакай да си оправи Майнкрафта, бе. Чакай ми се оправи малко. А, така, браво, Майнкрафт! Кефиш ма. Искам... Тръгвай, блъскаш в количко! Тъй пускам с Майнкрафта. Не почвам се 10, 5, 4, 3, 2... Абе, що не ме чакаш, бе? Защото почна играта. Абе, що не ме чака, човек? Казах ти влизам. Чакай ме малко, бе. Аре, избий ги набързо. Да ги избира ли? Аз по... Колко расти? Много. Колко? Толкова много, че сме по-малко от миналия път. 4. Сега ще ме избият. Аре, да ми е по-бързо. Да, аз нямам слорто е. Че аз почвам клипа. И така, отново съм тук. Направя такъв лак ми излади, иначе трябва да победя. Забравих още от началото на клипа да го кажа. Кое бе? Кажете хи на YouTube. Не се оборудвам тук с теб. Окей. Castle Defense хубаво ли е? Ах ти, куче мръсно! О, какво правиш? Човек паузира докато влезем. Аре, Castle Defense работи ли? Да знам, да. Чакай си взема часовник и отиваме. По идея на password, Дани, Мир и XX термито XX. Castle Defense. Къде е Castle Defense, бе? В Castle Defense 2 ли, бе? Да, бе, аре, 3, 2, 1. То няма хора, бе. Влизай, бе. Ко са прави тук? И сега какво прави? 10 играча. Лоби, за да почнете играта трябва... Ама! Кой пише всички на Castle Defense 2 ли, бе? Да. Castle Defense Снимам. 2. Аре, аз ще му напиша. Никой няма да дойде. Майка му е. Хей! Сори. Майка му няма да дойде, да. HD. Ау. Castle Defense, не ли Да. Castle? Да, да не знаят какво е да могат да дойдат. Просто логика, като не знаят какво е, ще го търсят половин час, няма да дойдат. Аз правя така, знае. Ето го. Табелка за лив. Бум.
Бау. Очи го намунал. Арина... Team... Не ми се играе Team Fortress. Ари Survival Games. Не ми се играе. Аре бе. Не ми се играе. Skywars. Идваш ли? Къде е то? Skywars е. Къде съм умрал? Аха. Аз правя. Напишете, за да Сулас. видиш точките. Да си види. Как да... Влез. Влизам. Как? Ами, избери си кит. Ами, влизаш там, бе. Еко. Това начин. Той. Къде си? Той. Не знам. Лица. В едно стъкло си, нали? Да. Какво правиш? Аз съм до тебе. Аз съм сигурен, че никой да видя. Ау. Ей, да. Ай, съединим. Ами, чай да почне. Искам двама човека, бе. Плиз, снимам. Какво е? Не трябва да пиша на капсулка. Как те, бе? Ами, големи букви. Що? Не знам. Аз троша стъклото. Той има някакъв малък шанс да паднем. И малко остана. О, паднах! Паднах! Върнах се. Това си бъга ми изиграта и жива. Аре! Ма и двамата оказахме, о, паднах! Да, ако се чуете, защо не чува тършенето на стъклата. Не, те съм си го направил, да не се чува, защото много ма нерви. И всичко каквото пиша да не се чува. Защото нямаш звук. Не. Ето, ако искате, вижте. Изключил съм си блокове. Ако го увелича до тук, ето вижте какво стане. Ето, ако си го увелича до край, де. Но то, що не ще го направиш на 50%? Аз не искам да го чувам. Да пиша нещо. И джукбокс съм си изключил. Музикални блокове не ми трябват. Времето ми трябва. Аре, няма ли идва той? То няма левна. И сме само двамата. Музика и звук. Пиши наклонена сала лив. Какво сала? Лив. Paintball. Такова сала. W. Не бе. Аз знам, аз пиша сала. Team Fortress 2. Няма пак. Сеч са. Как беше? Game, нещо такова беше. Ай, охо, нещо ме изстреля. На кода ходим да играем? Где? Не. Extreme. Да, Extreme. Не ми се играе Аз вече. чуям в X-Speed. Добре, Extreme. Къде си намира? Махай се, бе. Ай, мри. X-Speed. Гледате ли като? Гледате ли колко съм зле? Минавам го на Shift. Караме да Shift, поне успявам. Аз там минах отдавна. Отдавна, да. Само оня ден дойде. Кой? Онус. Оня ден прилича на момички, айде. Хора, извинете, че го минавам на Shift, но какво се прави, бе? Какъв е живота? Няма избиране. Да, мисля, че вече е времето да кажа абонирайте се за двата. И от
когато гледате клипа, цъкайте на рекламите. На кои? Трябва на рекламите. Лак! Здрасти. Лак! Не умирам! Дори не бях паднал. То баш толкова сте моите оби. Ако искаш гледай клипа. Excellent. Как се лейва? Салалив. Тук не става. Лив. Не става. Quit. Не става. Музика. Out. Не става. Ама как са ти стълби, бе? Wait. Което има? Да баси лага. Какъв той гейм стартинг, кое? СГ. Мазен съм се записал за Survival Games. Че ми вика Game Starting. Ого. Не може, бе. Всяко ме спални там, ще се гръмна. Гърми са. Сега лейф. Аз умрях. Не знае но как. Уеее. Баси... Че мина ли мапа, бе? Баси изпитанията, бе. То Мина ли мапа, бе? Ти! Мина ли мапа? Тъпто зомби. Нет! Махай са! Няма умиране. Щеш ли да умреш, бе? Не, малко. Много малко ми остана. В смисъл, много ма блъска гада. Минах мапа. Добре, я да го минам и спирам клипта. Добре, аз ще изчакам, минах мапа. И чакаме направо да свършим двамата. Да, да, минах мапа, за където за втори път играя в този сервер. Виждаш ме какъв съм про. Пенгал. Не съм минал мапа! Минал го. Не съм минал. Минах. Не. Не. Да. Не. Да. Не. Да. Не. Да. Не. Да. Не. Да. Не. Престига. Не. Да. Да дойде ли? Къде? При тебе. Ами ако искаш. Но само гледай да не умреш. Всичко на шифт отново. Аз съм тук при някакви лабиринти надолу по стълбички. Уху, ама от тук повече не мога да дойда. Добре. Сру. Което и зомби, чувам зомби. Да, но зомби после та пере там. Ама само че чак тук където съм аз. Ще ма пере ли, бе? Да. Ще пере в парална, ще вкара. Да, бе. Еба си нагото. Аз се скъпах Много днес. Нали? Аз се То ще ма пере. Аз се скъпах. Баш си джомпа. Аз ще пера. Аз ще го изпера. Скелет. Пери скелета. Какво правиш? Видиш. Чакай, ма, бе. Гърч са. Така. Да, пишове, това ще от Ела до мене, бе, аз те виждам в сянка. И аз те, бе. Странното. Чек напред, те виждаш земята в сянка. Добре, 3. 3, ела до мене, бе. 3, 2, 1. Добре, уважаеми зрители, аз бях Давиде Спартан, a.k.a. Giga 191 и... Добре, ще се добре, чуем, пичове. ще се Аз видим, бях може би, Давид, но в следващия клип. Чао!